голямата тайна на текста. Той се променя, изглежда различно от времето на последното четене. Трепти. Много е възможно всеки път да прочитате нещо съвсем различно. Да не откриете героите, които сте запомнили. А на тяхно място да се появят персонажи, които изобщо не са били там. Аз съм така с вълшебната планина. Тези думи на Олга Токарчук, преведени от Крум Крумов, са от есето и Пръст Султа, или кратка история на моето четене. Аз също съм така с вълшебната планина, предполагам, че много от вас. Казвам се на Вена Дишлиева и ми е много драго, че сте тук. Знам, че в София днес има много събития, освен това е супер студено, така че се надявам да не съжалявате, че ще прекараме час и нещо заедно. Когато миналата година в издателството взехме решение да подготви ново издание на романа, аз се чувствах като един обикновен Ханс Каспор и си представях, че ще минат някакви три седмици в санаториума на романа и ще си продължа нататък със живота. На практика процесът продължи поне 7 години, то поне близо 7 месеца. Този процес ми помогна да осъзная още по-категорично, че голямата литература не е затръщнато в себе си тяло, ако мога пак да се обърна думите на Олга Токарчук. Че носи променящи се с контекста на времето послания. За да има шанс днешните поколения, нашите деца, младите хора да пожелаят да четат книги като Вълшебната планина, ние сме длъжни красиво отлежалия превод, красиво отлежалия текст да го превърнем в едно ново издание. Да бъде то с полиграфията и цялостното оформление, каквото заслужава, не защото не оценяваме труда на хората преди нас, а напротив, защото им дължим да бъдем във възможно най-добрата си форма. Тази книга в този вид е такава, каквато интерпретира екипът на ICU. Всички нейни достоинства се дължат на нашия общ труд, недостатъците са лично мои. Освен мисията да запълни една 10-годишна липса, това издание има и още една цел. То пуска невидими нишки към останалите книги на ICU, което е много важно за нашето издателство. Преди да седна тук при вас и да поканя събеседниците на сцената, искам да ви помоля за още малко търпение, защото ми е много важно да благодаря на всички хора, които застанаха зад нашата идея, защото благодарността е една такава океан, който се увеличава. Благодаря на Михаил Байков и екипа на Младежкия театър, на наследниците на Тодор Берберов и особено на дъщеря му Виргиния Брайкова, която е тук, на внучката на Тодор Берберов, Биляна Карастоянова, на екипа на Букмарк и още. Таня Минчева, Стояна Танасов, Мария Енчева, Ива Колева, Асен Илиев, Иво Кръстев, Емануил Видински, Дари Харланова, Еми Барух, Лора Ненковска, Крум Крумов, Славка Дишлиева, Герасим Дишлиев, Ина Иванова, Свилен Иванов, Мариела Шошкова, Петър Мелтев, Иван Петров, Темса Рабаджиева, Милена Златарова, Георги Господинов. Както и на участниците в тази вечершното събитие, Биляна Курташева, Майя Фратева, Ренета Кирева и Тодор Тодоров. Заповядайте, колеги, благодаря ви. Вечери от нас, след страхотните думи на Невена, да представя и участниците. Аз съм Лиляна Курташева и ще модерирам. Това е Ренета Хилева, Майя Разбойникова-Фратева и Тодор Тодоров. Много силно присъствие на германистиката на Софийския университет и на философския факултет. И тази вечер ще говорим за така, подмолите на Вълшебната планина, за видимото и невидимото в книгата. Но първо ще дам думата на доцент Килева, която е специалист по превод, по история и теория на превода, да ни каже няколко думи за преводача Тодор Берберов. Благодаря. Думите ще са малко повече от няколко, тъй като за Тодор Берберов има много какво да се разкаже. Това е само част от това, което научих за него, подготвяйки се за това събитие.
Ще започна с биографични данни за преводача. Той е роден през 1911 година в София. Починал е преди почти точно 35 години, също в София, на 11 април 1988 година. Носи името на дядо си Тодор Джебаров, роден в Шумен, потомък на дълголетен род. Учил в английски колеж на остров Малта, завършил прочутия Робърт колеж в Цариград. Тодор Джебаров е бил учител, народен представител в учредителното събрание през 1879. След това е окръжен управител на няколко български града, сред които Варна. От 1903 до 1906 година е бил директор на държавната печатница в София. Тодор Джебаров и съпругата му, Жеча Петоева, имат 5 деца. Една от техните дъщери, Виржини Джебарова, е майка на Тодор Беберов. Баща му Йончо Беберов е артилерийски инженер, собственик на търговска фирма, представител на германската марка мотоциклети Циндат в България. При този семейен бекграунд не е чудно, не е изненада, че Тодор Беберов следва в Сорбоната, в Париж и в Берлинския университет философия, филология, икономика и стопански науки. Завършва през 1935 година в Берлин, защитавайки докторска дисертация на тема изследване и проучване на системата на селско-стопанските предприятия в България. След завръщането си в родината, работи като журналист, занимава се с преподавателска дейност, редовен сътрудник и секретар на редакцията на седмичника за литература, изкуство и култура, литературен глас. След установяването на комунистическия режим след 9 септември 1944 година, подобно на много други интелектуалци с западноевропейско образование, е обявен от Народния съд за враг на народа и е изпратен в концентрационния лагер Белене в разцвета на младостта си. И в Белене той остава цели 7 години до 1955 година. Ще прочета отказ от един спомен на бивш лагерник от Белене, публикуван в вестник Демокрация през 1989 година. Преди по-малко от година видях некролог, издаден от Съюза на преводачите. В него се съобщаваше за смъртта на видния наш преводач Тодор Берберов. Същият високо интелигентен и прекрасен човек Тодор Берберов, с когото лежахме заедно на Белене, и който беше безобразно пребит с тояга от невежия капитан Гогов по съвършено лъжлив донос на един от надзирателите. Същият Тодор Берберов, който после в наказателното отделение целенасочено поддържаше духа на затворниците с подходящи любопитни епизоди от културната история на човечеството. Думи, които имат нужда от коментари. За щастие, Берберов успява да превъзмогне физическите страдания, психическите унижения в условията на концентрационния лагер, да съхрани работоспособността си, желанието си за творческа работа и след като е освободен от лагера в Белене, се отдава на активна дейност като преводач и редактор към издателство Народна култура и в следващите 3 десетилетия до смъртта си създава впечатляващо по обем и качество преводно творчество. Той превежда десетки автори и произведения, преди всичко от немски език, но прави и преводи от френски, както и преводи от български на немски език. Това са хиляди преведени, редактирани страници, писани на ръка или на пишеща машина, при оскъдно наличие на лексикографски справочници, при също ограничен достъп към научна литература за превежданите автори и произведения, един грандиозен труд непредставим в днешното време на компютърните технологии.
Подборът на авторите, които Берберов превежда, неизбежно е обвързан с издателската политика на издателство Народна култура за по-младите присъстващи между 1945 и 1989 година. Основното издателство, което издава на български език произведение на световната класика, но издателският интерес в този период е насочен и към социалистически писатели, както и към прогресивни, подходящи от тогавашна политическа гледна точка, представители на западните литератури. В този контекст Тодор Берберов има добрия късмет, добрия шанс да превежда само високохудожествени произведения от така казала стойностни автори. И това се отнася включително за авторите от ГДР, които превежда особено в началото на своята преподаваческа кариера, като например Ервин Штритматер, Штрефан Хайн, Франц Фюрман. Сред авторите от края на 19-ти и началото на 20-ти век, респективно западно-германските автори, които превежда, са Херман Зудерман, Хайнрих Бел с романа «Билярд 9.5», Курт Духолски с избрани творби, Мартин Валзър с романа «Бракове в Филипсбург» и, разбира се, Томас Ман, «Вълшебната планина», както и романа «Лоте във Ваймар». Трябва да се подчертае, че Тодор Берберов има голям принос за популяризирането в България на творчеството на Хайнрих Ман. През 1974 година излиза неговият превод на романа «Върноподанникът». Това е втори великолепен превод на тази важна творба на немската литература, след не особено сполучливия превод на Ганка Найденова от 1951 година. Следват преводи на новели на Хайнрих Ман, на романите «Три минутен роман», «Малкият град», «Зрялата възраст» на крал Анри IV. Тодор Берберов е превел и няколко основни произведения на немската класика. Достатъчно е да спомена двете части на Гетовия роман «Вилхелм Майстър», «Години на учение», «Години на странстване». Само тези два текста обхващат повече от 1000 страници. Да не говорим за предизвикателствата пред превода, които те поставят с стиловата си полифония, великолепно овладяна от Тодор Берберов в българския превод. От изброените заглавия е видно, че Тодор Берберов се изявява преди всичко като преводач на проза, но в неговата преводна библиография се съдържат и няколко превода на драматични произведения. На първо място Гертс фон Беттехинген от Гете, също посещението на Старата дама от Фридрих Дюрнмат и няколко пиеси, преведени от френски език, играни на български театрални сцени, като главата на другите от Марсел Еме, Няма да има троянска война на Жан Жиродо, Осем жени от Роберто Май и други. Тоест един много широк диапазон от литературни направления, тематики, сюжети, индивидуални авторови стилове, които покрива преводаческото творчество на Тодор Берберов. Изисква се много познание, задълбоченост, голяма гъвкавост в интерпретацията на оригиналите, в подхода към превода, в подбора на езиковите средства, за да се предаде на български език това разнообразие от наратива на Гете през рафинирания и многопластов епически стил на Томас Ман, елегантно сатиричният тон на Хайнрих Ман и така нататък. Непременно трябва да бъде изтъкнато, че с своето преводно творчество Тодор Берберов се превръща в образец за по-младите преводачи от своето време. В интервю изтъкнатият преводач от немски език Венцислав Константинов, който винаги е посочил, че неговият голям учител в превода е Димитър Стоевски, прави го и в това интервю, казва: «Учил съм се на изящен български език и на упоритост в работата също от Страшимир Джамджиев и Тодор Берберов. Те ми внушиха увереност в възможностите народната реч да изразява и най-далечни на духа ни идеи и художествени състояния». Респектирам от постиженията на Тодор Берберов и друг голям преводач от немски език,
Любомир Илиев. Също в интервю той отбелязва: разбира се, начинаещият преводач трябва да се пребори с конкуренцията на утвърдените имена, но така е от край време. Да не мислите, че ми е било лесно да се наложа сред такива гиганти на превода, като Димитър Стоевски, Тодор Берберов, Страшимир Джамчиев. Да, Тодор Берберов е един от гигантите на превода на немскоязична литература в България. Той е удостоен за своите постижения, високи постижения в превода, с златна значка от Съюза на преводачите, чието член и съучредител е. Носител е на орден Кирил и Методий, първа степен. Но бих казал, че най-голямото признание за стойността на неговия преводачески труд е това, че вече десетилетия наред неговите преводи са последна дума в преводната интерпретация на редица значими немскоязични творби, т.е. те не са превеждани след него. И всъщност тази вечер сме се събрали във връзка с един такъв преиздаден превод, който е издържал изпитанието на времето. Много благодарим на Ренета Килевър. Дали се чува, защото не е малко, а вие не. Не, вие. Нещо майко за микрофон не надейства. Да. Добре. Надявам се да се чува сега. Склонни сме да забравяме, че понякога зад превода стои един друг скрит роман. И този по странен начин беше съчетание между Вълшебната планина и Архипелага Голак. И трябва да помним това и вероятно имаше такива знакови съвпадения като 7-те години и знаем колко са важни седмиците и в отчитането на времето в Вълшебната планина. И заедно с това в светлината на разказаното, като че ли по друг начин започваме да мислим езика на превода в Вълшебната планина и не само, и в други книги осъществени на български от Тодор Берберов и начина по който той като че ли владее и небето и земята на български език. Сега разбираме защо и познава и най-низкото и най-високото в пластовете от думи. И сега, за да чуем Томас Ман през Тодор Берберов, ще бъде пуснат един кратък трейлър на българската версия на Ман. Гласа е на актьора Петър Мелтев. Сега момент. Една тайна. Нереална и съмгъща една предпоставка със света на явленията. Едно движение свързано и смесено със съществуването на телата в пространството и с тяхното движение. Но щеше ли да има време, ако нямаше движение? Щеше ли да има движение, ако нямаше време? Питай си ти. Е ли времето функция на пространството или обратното, или двете са едно и също? Питай си. Питай си колкото щеш. Времето е дейн. С глагол на природа е. То тече. А от това какво проистича? Промяна. Сега не е тогава, тук не е и там, защото между едното и другото има движение. Обаче движението, по което мерим времето, е кръгообразно, затворено само в себе си. Значи, това е движение и промяна, които човек със същото основание би могъл да определи като покой и неподвижност. Защото тогава постоянно се повтаря в сега, там, в тук. А тъй като и с най-отчаяни напъни не можем да си представим едно време с начало и край и пространство с граници, хората са решили да си представят времето и пространството като безкрай.
Очевидно са смятали, че това, макар и да не е много добро, все пак е нещо. Не означава ли обаче постановяването на вечното и безкрайното едно логично и математично унищожаване на всичко, което е ограничено по време и място, неговото относително свеждане до нула? Възможно ли е последователност в вечното? Съпоставяне в безкрайното? Как понятия като разстояние, движение, промяна и дори съществуването на ограничени тела в всемира се съгласуват с допускането по принуда на вечното и безкрайното? Питай си колкото щеш. Питай си колкото щеш. Такива и подобни въпроси си задаваше Ханс Каспер в своя мозък, който още при пристигането му тук горе се бе показал склонен към индискретност и търсене от този род. Ще си говоря за времето. Вълшебната планина е роман за, за времето. Но преди това ми се вижда важно да кажем кой говори. Включително в това дълбоко философско разсъждение, което очевидно отпраща и към теорията на относителността и ни подсеща за това, че самия начин, по който мерим времето от секундите до годините, в крайна сметка е свързано с въртенето на едни космически тела, т.е. опираме до пространството, когато мерим времето и обратното. Но обръщам се към професор Майя Разбойникова да ни каже малко повече около Ханс Каспер, който все пак е нашия водач в това пътуване. Да. Това, което чухме, е началото на една глава в романа «Промени», се казва главата. На 472 страница започва тази глава. А ние сме още много далече от изтичането на първите 7 месеца. Ханс Каспер остава във вълшебната планина, в този санаториум Бергхоф, 7 години. С това искам да ви кажа само, че времето е не само тема в романа, но и структурен принцип по някакъв начин. Елемент, с който Томас Ман играе, тъй като по-голямата част от романа заемат 7 месеца, а оставащото до последните дни на 7-те години е една много по-малка част в романа. И в другите романи на Томас Ман това е водещо начало, играта с времето на разказване и времето на разказаните събития. Но да се върна на това, което ме попита Биляна, кой е този герой, Ханс Каспер? Ханс Каспер е младежът, дошъл да посети в санаториума Бергхоф, своя братовчет, за 3 седмици и останал там 7 години. Можем да се питаме как така се случва от 3 седмици да получим един престой от 7 години и ще кажем в отговор на този въпрос, че това е отново различното протичане на времето в санаториума. Видяхте мислите, чухте по-точно мислите, които занимават младия бюргер Ханс Каспер. И съвсем не можем да кажем, че това са някакви елементарни разсъждения относно някакви битови въпроси. Напротив, Ханс Каспер, може да си го поставим легнал на верандата, завит до уши, с термометър или в някакъв друг от поредицата ритуали на санаториума. Но той разсъждава и е отворен за философските въпроси на битието. И Томас Ман обследва в този роман какво се случва с този млад човек, представител на бюргерството в тази епоха на декаденството. Защото този въпрос занимава самия Томас Ман. Самият той е представител на това немско бюргерство. И аз непрекъснато казвам бюргерство и не казвам буржуазия, защото за Томас Ман има съществена разлика между тези понятия. За него буржуата това е много, много богаташа, капиталиста, човека на новото време. Докато бюргерът е носител на тези
ценности на 18 век, да не кажем на средновековието, когато Бюргер е просто гражданин в града, който се занимава с някакъв занаят и оттам развива своята ценностна система, дисциплина, трудолюбие, отговорност. И тази ценностна система се пренася и в ханзейските градове, като Любек, родния град на Хамбург, на Томас Ман, или Хамбург, родния град на Ханс Касторп. И интереса на Томас Ман е насочен именно към този Бюргер, защото в Любек, Любек е ханзейски град, той е управляван от сенат, там нямаме в истинския смисъл това противопоставяне между бюргерството и благородничеството. Повече едно врастване на заможното бюргерство в благородническата класа. Така че любекчани и хамбургчани са носители на едно особено самосъзнание и пазители на тези бюргерски ценности. И ето го нашия човек Ханс Касторп, бюргерът, застрашен от изкушенията на декадентската епоха. За него се тревожи Томас Ман и наблюдава какво ще се случи тук. Тоест, Ханс Касторп всъщност е изваден от разграфеното време на ниската земя на града, на работата. Хората в планината и хората, страдащи от болестта, се оказват извадени от обичайното време, от обичайния му поток и по тази причина имат едновременно привилегията и риска да го съзерцават отстрани и да го усещат едновременно като някаква огромна протяжност, но и като кратки концентрирани мигове. И сега малко повече около времето и дебатите за времето в и около романа всъщност. Разбира се, романът е изплетен от такива размишления и разговори за времето, в които става дума за тези хетерохрони, може да кажем, и други времена, които се преплитат във времето, да кажем това, че когато времето тече еднообразно, някакси голямото време минава много бързо и седмиците, месеците, годините минават съвсем, извинявайте, съвсем неусетно. Но това, което е може би по-интересно, е, че всички тези размишления върху времето, в тях се оглежда един дебат от тези години, от това време. Дебат, който се състои между, грубо казано, науката и философията, които проблематизират времето. Всъщност в този отказ, който чухме в трейлера, аз не мисля, че това ни така препраща към теорията на относителността, по-скоро ни препраща към разбирането на Бергсон за времето. Тъй като този конфликт между наука и философия, между времето на физиката, да кажем, и времето на философите, се въплащава par excellence в една дискусия, проведена в Париж на 6 април, значи преди точно 101 години, 6 април 22 година, една дискусия между Бергсон и Айнщайн. Значи Бергсон по това време е водеща фигура, той е звезда, той е най-големия философ. Айнщайн е на върха на славата си със своята теория, вече специална теория на относителността. И там Айнщайн заявява, че не съществува времето на философите. Няма такова време, което философите мислят. Бергсон от своя страна пък твърди, че физиците въобще не разбират естеството на времето, че те мислят едно мъртво, обективирано време, че това време на часовниците всъщност е някаква конвенция, нещо утилитарно, но че за да имаме тези неща, преди това трябва да имаме друго време. Времето, за което говори Бергсон, е по-скоро едно време, което се живее, което се изживява, което е самия живот. Това разбиране за времето се срещаме и при Хайдегер в Битие и време. Аз може би по-късно ще кажа повече за тези връзка между Вълшебната планина и Битие и време на Хайдегер, което излиза само 3 години по-късно. Но там също така времето се представя като не някакво вместилище, като някакво пространство, в което се движим ние, ами по-скоро като самото битие. Човекът е време, човекът живее
времето. По тази причина времето има това, тези свойства, да бъде по-бързо, по-бавно, да има различни времена, да има хетерохрони и така нататък. Бергсон говори също за това, че връзката на паметта и съзнанието с времето, че някакси нито един миг не е същия като друг, времето е изключително хетерогенно. Значи миналото се някакси се натрупва върху настоящето, така че всеки следващ миг изменя представата за минало, разбирането, преживяването, опита за миналото и за бъдещето. Хайдегер говори за времето като екстаз или като екстази, т.е. времето само по себе си е някакво такова едно нещо, от което ние екстазираме тези настоящите, минали, бъдещето, не проектираме бъдещето, ние сме захвърлени според Хайдегер в миналото. И тук е много интересно, че това са два сюжета, два големи сюжета в философията, които се отнасят към времето. Първият тръгва от Аристотел, който във физика казва, че времето е мяра на движението и на покоя между две движения. Те или иначе тук тръгва това физическо разбиране, че времето измерва движение. В философски смисъл движение значи не просто нещо се движи, ами някаква промяна. Трябва да има нещо, което да се променя, за да говорим за време. От друга страна обаче имаме и разбирането на Августин за времето, който казва, че няма чисто минало, чисто настояще и бъдеще. Има настояще на миналото, настояще на бъдещето, т.е. ние имаме някакъв проект за бъдещето, очакване, планове и така нататък. Имаме спомена за миналото, с което го актуализираме. Това може първата такава психологическа, мнемонична такава теория, която се опира върху паметта и представя едно друго, по-различно време, човешкото време, времето на преживяването. И тези две разбирания се сблъскат точно в първата половина на 20 век, в този конфликт, този дебат, където очевидно Томас Ман взима страната на по-скоро на философите, тъй като това се вижда в размишленията около времето. Но да, този конфликт се вижда в книгата, тази граница, това постоянно даже поставяне под съмнение на идеята, че времето, видите ли, въобще може да се измерва, що е нещо общо с разума. Защото Ханс Кастор казва, в един момент той казва, времето е по-скоро някакво чувство, някакво усещане. Той е като нямата сестра, което в книгата така наричат тези термометри, които нямат цифри, той не може да се мери, той е някаква такава таинственост. Но и задава въпрос, имаме ли сетиво за времето? Да, разбира се, сетивото, да, дали имаме орган за времето и въобще какво значи това да преживяваш времето. Тук влизат и други неща, ще ги оставя за малко по-нататък в разговора, да не избързвам връзката с смъртта и оттам вече нали, тази линия, която аз виждам и при Хайдегер, която сте изключително интересна да поговорим за нея. Да не прекалявам с времето за сега. Да кажем обаче, че Томас Ман е майстор на така въплъщаването на времето и в нагледни, конкретни неща от рода на любимите цигари, Пури, Мария Манчини. Значи цигарата също е време и е начин за измерването му. Музиката, която отново в това безвремие на дните в санаториума дава някакво начало, край, нагнетява емоции за определен кратък период. Така че мислех си, че тези, които още не са прочели романа, сигурно има и такива, да не се оплашат някакси от високата философия. Всъщност непрекъснато играят нивата в текста. И понеже обаче беше спомената смъртта и тя е пряко свързана с времето и всъщност ние можем да кажем, че през цялото време санаториума изглежда самата асъбитийност със своето изравнено време, но тъкмо смъртта е архисъбитието, което просто слага голямата точка. И това е всъщност отваря и вратата, може би преди смъртта, да кажем няколко думи за болестта и за медицината, която лекува, но и администрира
болестта и пациентите. Да, може би Майя. Ханс Кастор побива със съзнанието, че той е абсолютно здрав и ще посети един болен братовчет. Но нещата са така разказани, че читателя вече знае, че той не е абсолютно здрав. Ние научаваме така между другото, че той е анемичен, че леко му се бие свят и така нататък. Се натрупват, натрупват се едни такива неща. Под ниския въздух му се отразява зле, вие му се свят пак, зачервяват му се гузите, това непрекъснато се повтаря. И това и вече тези външни белези въвеждат темата за здравето и смъртта и болестта от една страна, а от друга страна за Бюргера и човека на изкуството. И по тези малки белези, защото под графата Бюргер стои здраве, живот, а под главата творец, човек на изкуството, стои болестта, изкушението от смъртта и така нататък. Това са едни антитези, които съпътстват цялото творчество на Томас Ман и пронизват и целият този роман. И попадайки в Бергхоф, той, твърдейки, че е здрав, все повече се поддава на общото настроение. Върху него упражнява някаква хипнотична сила общата болест. И в момента, в който тайният съветник Беренс установява, че има нещо и на неговия дроб, вече Ханс Кастор бе доведен до състоянието да се зарадва на тази новина, че той може да остане на това място, на което не е необходимо да работиш, да произвеждаш, да се доказваш всеки ден, а можеш да се отдаваш на ето такива размисли. И фактически цялото това болно общество е в умален вид представят обществото, така както Томас Ман си го представя, декадентското общество преди войната. Неспособно на виталност, неспособно на някаква чиста оригинална емоция, вече всичко е казано, вече всичко е литература, вече всичко е изкомпозирано и това общество не вижда бъдеще за себе си и затова е склонно да бъде изкушено от смъртта. Изкушението от смъртта, което е налично в Ханс Кастор, го прави идеалния пациент. Съветникът Беренс много, много добре схваща това и още много рано в романа му казва: вие сте идеалният пациент, срещу което естествено възроптава единия от менторите. Но може би за медицината. Да, разбира се, има какво да се каже, понеже ти спомена за думата събитие. Това ми подсети нещо, което пропуснах да спомена, че практически през сонянското време се мисли точно през тази активност, през действието, така той глагол, значи това, което бута, което движи времето. Сега, за медицината е много интересно, особено когато четем романа днес, след COVID, в една епоха, в която се появи медицинската власт, всичките институции от Световната здравна организация до РЗИ и тези институции, нали, които тогава ги няма все още, това непознато. Разбира се, самият Томас Ман е бил засипан с критики за това, че той не разбира медицината, че е много критичен. Той пише едно писмо за духа на медицината, в което казва нещо много интересно. Първо той казва, че на него това не му е най-предното в този роман. Че романът за него е преди всичко социална критика, в която той представя каймака на буржуазията, т.е. тези хора, които се лекуват там гръдните болести в този санаториум, които могат да се позволят лукса на едно такова време, убежище, нали, където те се скриват, където времето тече бавно и освен това той показва, че това е един общото вкиснат каймак, всички тези персонажи, госпожа Штьор, едни разпуснати, простеещи, защото все пак това не е аристокрацията, нали? Това са буржуа, които не винаги са толкова
как да кажа, изискани духове, даже напротив, той ги показва изключително саркастично, ги описува. При това, този каймак, освен че е вкиснат, той е болен и умиращ. И с него си отива цяла една епоха. Значи самия Ман казва, че този роман е една книга за Сбогом. Аз даже тук съм извадил нещо, което исках да... това е една книга за Сбогом. Т.е. очевидно една епоха, която си отива, която вече я няма. Сега аз спомена вече това, че наистина в това време, в духа на това време, има един купнеж по ревитализация на културата, на духа, на живота въобще, това, което говори Ницше, това, което е тема при Вагнер. По отношение на самата медицина обаче, това за мен е изключително интересно, когато чета романа сега, и си виждам неща, които преди това въобще не съм впечатлявал, не съм обръщал внимание. Това, че Томас Ман все още има едно много хуманистично разбиране за медицината. Той казва, че медицината има за цел възстановяването на човешката идея в нейната чистота. Той все още не разбира това, което идва, което след голямата война, след Първата световна война, вече радикално приключва. Именно и това е голяма философска тема, краят на хуманизма. Тъй като хуманизма, особено немски метафизичния хуманизъм, използва една дума, която много трудно се предава на български. Думата гайст. Тя се предава обикновено като дух. Макар че думата дух на български има леко добри религиозно значение, на немски тя е вписана в една по-мощна интелектуалистка традиция. Това може да значи ум, съзнание. Това е нещо, което се гравитира цялото разбиране за човека. То е някакво синтетично, събиращо разбиране за човека. Гайст имаме при Хегел, да кажем. Това има световен такъв дух, Weltgeist, световно исторически дух, народен или национален дух, Volksgeist, Zeitgeist, дух на времето. След войната и въобще със свършването на хуманизма, гайстът изчезва. Човекът вече не може да бъде гайст. Той бива третиран като тяло. Започва тази администрация на телата, за която много се говори сега и преди още наши Фуко говори за тези дисциплинирани тела, Гамбен, биополитиката, медицинската власт и т.н. Интересното е, че Томас Ман въвежда едни образи. Например, този флаг, ако се сещате, знамето, което се вее с змията и жезъла, медицински символ, за което той казва флага с змията и жезъла, плод на нечия фантазия. Неговото му се вижда нещо фантасмагорично, че сякаш някаква измислена страна, някаква такава институция, както и самия санаториум е описан в началото, че се извисява там в планината с часовниковата кула, която стърчи по средата и с този флаг, като замъкът на Кафка някакси. Т.е. тук вече се предусеща това, че има някаква невидима, някаква власт, която започва да се появява. Но това за Томас Ман все още не е познато. Т.е. романът се случва на границата на края на хуманизма. Нещо, което Хайдегер, аз пак споменавам Хайдегер, което той експлицитно тематизира края на този хуманизъм, за което днес изключително много се говори. Но за мен това е много интересно. Този край на хуманизма и също времето фигурата на Сетембрини, който е homo humanus, той е парексанс хуманитарния, човека на изкуството, този, който, ако го четем през тази пост-ковидна някакси, как да кажа, позиция, Сентебрин е човек, който се бунтува срещу тези предписания. Той малко се присмива на това, че там ги карат по часовник да слушат музика, да лежат. Той не ги спазва тези неща. Значи в едно такова време той е бил този, който не се подчинява. Който казва на Ханс Касторп, какво значи, ако човек бива третиран само като едно болно тяло, само като тяло, да той би бил просто един труп. И той казва, той говори за класическото образование, за гимназията, за фактически хуманизма като един, това разбиране за хуманизма като един диалог, една комуникация през вековете на едни духове,
рептатичността до днес. Но това вече започва да свършва и Сентебрини е ограден от тази работа. Той бяга от вътрешните вестници, за да не лежи, присмива се на тия предписания, разбира тяхната условност, казва даже в един момент да. Колко интересно, че лекарските принципи съвпадат с икономическите интереси на собствениците на санатория, когато те спират парното, а всъщност е студено. И така. Тоест цялата тази тема е изключително интересна в контекста на днешното време. Конфликта между медицината от една страна, медицинската власт и нейното дисциплиниращо действие и политика, и от друга страна хуманизма, духа, гайстра, който се съпротивлява срещу подобен тип подчинение и дисциплина. И този конфликт според мен е изключително интересен в книгата. Веднага искам да добавя, че по отношение на медицинската власт, все пак това не е този ужас на фукуистските въдворяващи институции, нали, по отношение на лудите, да речем на лудниците, а все пак е като че ли една мека медицинска власт, която обаче, действително Томас Ван като че ли иронизира и мисля, че ти ни подсети за това, че всъщност пациента е и клиент, той си плаща. Въобще калкулациите в романа също са важни и там има герои, включително и самия Кастор, които пресмятат колко е нужно, скъпо ли е, ефтино ли е да останеш в санаториума и така нататък. И това също е много интересно, когато четем днес. Но само още едно нещо, като споменахме Фуко. Струва ми се важно и това, че Мишел Фуко говори за това, че новото време прави смъртта все по-невидима. И впрочем, това има пряко отношение и към нашия опит, първо по време и след пандемията, но второ, която очевидно направи смъртта щем не щем по-видима, но от друга страна и войната, която в момента прави целият този опит още по-драстичен. Да, след малко ще говорим и за войната. Но искам да кажа, че бюргерския син Ханс Кастор, който е относително послушен през цялото време, прави обаче една важна стъпка. Той решава да види терминал болните, отива и не позволява смъртта да остане невидима, така да се каже. И това е един от неговите важни еманципиращи го струва ми се жестове в книгата. Добре, значи бихме могли да кажем, че това е роман за туберкулозата, и че той на пръв поглед би трябвало да остане в миналото, в момента в който са изобретени антибиотиците и минава в друга епоха. Обаче не е така. Туберкулозата си отива, а романа остава заради, точно заради етическите и философските въпроси вътре. Всъщност не е случайно, че и Сюзан Зонтак, която пише есето си болестта като метафора, говори за туберкулозата и също на Томас Ман е важен, но също така и за рака. Имаме рак, имаме спин, имаме COVID. Тоест, като че ли тези големи въпроси непрекъснато се преактуализират с следващите десетилетия. Но, да, може би все пак още малко по отношение на смъртта в романа и като може би сюжетен принцип, но и като това срастване на смъртта и любовта. Защото доколкото има любов, тя като че ли става още по-силна и заедно с това недостижима, заради това, че е поставена на ръба. Нали? Всеки от присъстващите във всеки един момент може да напусне този свят. Много широко поле се очерта за разговор. Наистина, по повод това, което ти казваме, това не е света на Фуко, лудницата, не е архитектурата на затвора, но в този санаториум пациентите също са наблюдавани. Беренц и Круковски знаят за всеки пациент във всеки момент какво се случва. Пробива е, че самия Ханс Кастор почва да се интересува, а иначе и тук смъртта е скрита. Болните се, починалите се изнасят така, че никой никого да не види, за да не се разстроят останалите пациенти. По време на закуска и на обяд. Да. Да. Се изнасят труповете. Да. А с това, че Сетемврини е бунтуващия се срещу порядките на лекарите и медицинските разпореждания, това е
абсолютно логично и е част от този образ. Това е неговата задача в романа. Той е наистина духът, като тук интересното е, че за в понятийната система на Томас Ман духът не е непременно положително конотиран. Духът, това е критичното начало, това е анализа, това е цивилизацията, докато за Томас Ман ценното е културата и изкуството, а те не са плод на анализа, а на ирационалната мистична сила. И самият Томас Ман цял живот е тързан от мисълта дали това, което той прави, е изкуство или е бюргерска шарлатания, защото неговата конструкция е твърде винна и твърде артистична и артифициална, за да допуснем, че всичко това е плод на някаква демонична инспирация. Но Сетембрини е това, неговата задача е да вразуми младия човек, който с такава охота оставя в санаториума, за да може да разсъждава по проблемите на битието и смъртта, да го вразуми и да го върне на живота. Този инженер да се върне, да почне да строи кораби и да бъде полезен. Това е хуманистът Сетембрини. Но заедно с това го отваря към хуманитарното образование и големите въпроси. Отваря го към въпросите. Томас Ман, Сетембрини е всичко това, което Томас Ман не желая да бъде до 1919 година. Сетембрини е въплъщение на брата, на Хайнрих Ман, с който те са в конфликт от началото на войната, тъй като са на различна позиция. Така че тази срещу духа и Томас Ман, неговата система, стои изкуството. И Сетембрини не успява да постигне своето. И поради тази причина отношението към фигурата на Сетембрини, на разказвача, който е бездесъщ, който не се крие, който коментира и ни придружава в този, с тези 7 години и 1000 страници, неговото отношение е леко снисходително, леко иронично. Сетембрини е вечно с един и също и обещал кариран панталон, той е беден, хуманистът е беден, но мечтае за трудови дела, на които не е способен, тъй като е болен. И такива вътрешни иронични противоречия се пресичат в тази фигура, но трябва да кажем, че все пак Томас Ман в романа е много по-така миролюбиво настроен към фигурата като Сетембрини, докато в съпровождащите романа, съпровождилото романа есе размисли на аполитичния, този образ наличен от Томас Ман, цивилизационния литератор, иронично, подигравателно, е така много по-агресивно нападан. Така аз се отклоних от всичко, което ти ме е попита, но да, темата беше смъртта и любовта. Те се пресичат тази тема отново в един образ, мадам Шушан, която е изкусителката, по същото време, но тя е големия антагонист на Сетембрини, тъй като Сетембрини е Запада и цивилизацията, мадам Шуша е изтока, е мистичното, изкушението. И Ханс Кастърп попада под нейното въздействие, на една от причините да остане или извежданата на преден план причина да остане е очакването на нейното завръщане. Но тя също е болна и това повишава нейната атрактивност за човек като Ханс Кастърп. Тъй като на едно място се казва в романа, нейната красива външност и извивката на шията и така, и така, и тази болна гръд и болестта, която прави тялото и още по-плътско. И така, или до края можем да разберем какво точно го привлича в мадам Шушар. Това е тази смесица от морбидност и сексуалност и плътскост, така да го кажем, и
тя се връща в придружена от още една интересна фигура. Пепър Хорн, който пък трябва да въплощава идеята на Томас Ман за личността. Личността също не е рационална. И личността също или я има, или я няма. И така. И тези пасажи с Пепър Хорн са изключително любопитни, тъй като приятни за четири лица, тъй като са толкова иронични. Цялата зала, там хранещите се болни, изпадат в възторг, когато Пепър Хорн става и говори и не дава абсолютно нищо смислено, но неговото обаяние е толкова извън контрола на разума, че всички почват да ръкопляскат. И така, но оставам да биля да върне разговора там, където трябва да е. Аз направо, може аз да го продължа, защото Ян спомена Сюзан Зонтаг, болестта като метафора, където тя разглежда специфичната така метафорика на различните болести и където туберкулозата и все белодробните заболявания са свързани с страстите, с любовта, с такива неща, т.е. цялата, как да кажа, образност и символизъм на тези заболявания е свързана с това. Така че не случайно това го има. От друга страна, и това, че той е привлечен от нейната болнавост. Защото наистина през 19 век, там викторианското време, има една такава мода на това да изглеждаш болнав, да си блед, да си нещо така, да ти да има. Това е нещо модерно. Това е модерно. Отделно от това, да кажа, малко връща към темата за медицината, за Голковски. Понеже Голковски не е просто какъв да е лекар, той някак си символизира тази психоанализата, влизането в психическото, което отново е напускане на хуманистичното разбиране за здравето и за медицината, защото там се казва, той разфасова душата, не беше разфасова думата, но общо взето за това става дума, че там се прави някакво, как го наричаше, раздробяване на душата. И Голковски е поставен в ролята на асистент, т.е. той е помощник, някакси обслужваш другата голямата медицина, все още някакси, това изглежда, че се си мисли така. Освен това, Перенс носи бяла престилка, Голковски носи черна. Те са като, това е ясно, този символизъм, няма какво да се коментира. По отношение на това, понеже все пак влизаме в разговор, но това е правим, за изкуството при Томас Ман. Аз мисля, че той изключително много е повлиян от Ницше, от Ницшевото, в много отношения. Разбира се, но преди това за изкуството, този сблъсък между Дионисовото и Аполоновото начало, където той, разбира се, вижда това опиянение, което Дионисовото начало носи и което изкуството също носи в себе си, но той вижда в него някаква опасност. Ако си спомняте този разговор, в който Сантеприни казва, че музиката е политически неблагонадежна поради своята ирационалност, поради способността да събужда несъзнавани такива рационални импулси. Докато изкуството в действителност трябва да бъде някакво обединяване на двете, Аполоновото и Дионисовото, т.е. Аполоновото трябва да подрежда, да придава форма, да ги има и двете. Което е само Дионисовото, тази стихийното начало и рационалното, Томас Ман вижда в това някаква заплаха. И то е много типично за това време, заплахата на ирационалното, заплахата на това, което увлича масите и което им въздейства много, много мощно. Сега, понеже говорим и за смъртта и остана дума за това, че той хем в санаториума смъртта е невидима, защото те ги изнасят време на обяд и закуска. Хем, и това е един начин, по който Ханс Топ се среща със смъртта. Тоест не я вижда, тя е някаква такава администрирана далеч от него. От друга страна обаче има някакви сцени, в които той вижда едни ужасяващи видения на умиращи болници в леглото, там когато получава последно причастие едно момиче, когато един млад господин в леглото пожелтял. Тези видения хем го ужасяват,
Хем те го фасцинират и го омагьосват по някакъв начин. И тук имаме цялата тази история около фасцинацията към смъртта, тема, която се повдига в психоанализата, кажния смъртен нагон, влечението към смъртта, купнежа по умирането, което абсолютно имаме в фигурата на Касторп и тематизирането на смъртта по този начин. Влечението към смъртта, което съвпада, както по-късно Жорж Батай ще твърди с Ероса, с еротичното, това е едно и също нещо, което ние имаме. И в тази връзка със смъртта, тъй като тя след войната вече имаме съвършено различен образ на смъртта. Смъртта става анонимна, масова, безразлична към това кой е Охтичев, кой е с туберкулоза, кой е здрав. Там вече няма никакво значение, няма тези неща. Но смъртта и времето, като според мен водещите някакси мотиви в тази книга и това, което Томас Ман тематизира, а в същото време са и водещи мотиви в Битие и време на Мартин Хайдегер, което излиза през 27 година. Сега една ръка, това някаква подробност, че Хайдегер преди да напише Битие и време има връзка с Хана Аренд. И по време на тази връзка те си разменят писма и томчета от Вълшебната планина. Тоест това е част от... След което излиза Битие и време, в което първо Хайдегер казва, всъщност времето не е просто това, което физиците наричат време, че самото битие е време, че човешката екзистенция, това прословото Дазайн, което също трудно се превежда, нали? А това Дазайн е време, то е в съществуване не просто в времето, а то е самото разгъване на това време. То не е какво да е време, ами това е едно съществуване, едно битие към смъртта. Sein zum Tode, както той го нарича, битието към смъртта, т.е. смъртта е хоризонт на човешкото съществуване. И когато ние приемем тази смърт, защото смъртта може да се мисли някакси абстрактно, не индивидуализирано, както самия Хайдегер казва. Когато ние приемем смъртта като наша собствена смърт, тогава и животът ни става наш собствен живот. Екзистенцията ни става наша собствена екзистенция. Ние ставаме автентични. Това е проблематично, нали, негово твърдение за автентичността, за това да усвоиш, да присвоиш, да направиш свой живота. Да, понеже там битието е винаги битие към смъртта, аз си мислих за това, че при Томас Ман това също го има изключително силно, не просто само във Вълшебната планина, където е ясно, че смъртта присъства, болестта и смъртта, но и финала на романа Окопите и голямата война, където се загатва точно това, че ето всъщност, ето смъртта идва и след това, че другото не е възможно, но и в другите книги на Ман, творчеството на Томас Ман въобще, присъства тази фигура на това, което може да наречем отиването към смъртта или влечението към смъртта, купнежа към смъртта. Разбира се, смърт в Венеция е изцяло един текст, който разказва това. В Доктор Фаусто си имаме също едно отиване. Болестта присъства там и смъртта, само че там болестта, смъртната болест е източник на някакво гениално такова. Общото тук има пак аналогия и с Ницше, струва ми се. Те се движат по една такава линия, един такъв сюжет, който споделят по отношение на времето и по отношение на смъртта, които са точно ясно и не си важно ракират както романа, така и Битие и време. Тук може да се каже, че много неща няма да не искам да го разгръщам това в някаква, да се превръщам в някаква лекция. Да, много интересни неща чухме. Може би още веднъж от гледна точка на текст, обаче да напомним и това, че това наистина е ироничен текст и че почти всяка теза има своята антитеза вътре. Той е абсолютно бактиниански този роман. Той е много диалогичен. Нищо не остава, как да кажа, закотвено и твърдо заявено. И самия финал, като че ли съдържа поредица от обрати. Това, че
послушният бюргер, чийто план на живота е да бъде инженер, Сентеприни непрекъснато го нарича инженер, нали, инженера и така нататък, да, защото и на английски го слушам в момента. Искам да кажа, че инженера е представен през цялото време като граждански човек и това многократно е самозаявявано от Кастоп, но накрая той отива на фронта и наистина финал, буквално като че ли ни гмурва на Западния фронт нищо ново, един роман, който сега се актуализира и покрай филмирането си. И освен това, войната като че ли стои в хоризонта на обновяването, постигането на свободата, но в този смисъл и на хуманистичните лекции на Сетемврини, ние знаем прекрасно, че това е тоталния срив на всичко хуманно и хуманистко. Така че и тук някакви такива лесни проповеди буквално биват преобърнати. Така че, може би да кажем едни кратки финални думи по отношение на войната, която стои хем във финала на романа, хем иначе в поставяне в периода на самото му написване. Това, което каза Тодор, собствената смърт гарантира собствен живот, от това е лишен накрая на романа героя. Той, неговата смърт е една от многото. Тя е лишена от всякаква индивидуалност. Той е върнат в масата и така или иначе е лишен и от собствен живот. Той не достига до етапа на собствения живот, след целият той е престой в педагогическата провинция. Но както вече се убедихте, надявам се, този роман дава поводи за много размисли и асоциации и препратки, но на мен ми се струва, че много може да бъде полезно четенето през биографичната призма и това самият Томас Ман какъв катарзис, да кажем, макар че това е много силна дума, изживява в този период, който пише романа от 1913 до 1924 година. Началото на романа съвпада с това есе мисли по време на войната, в което той противопоставя цивилизацията на културата и всичко е много от гледна точка на естетиката, но накрая на това есе Томас Ман постига до такива националистическо-социалистични лозунги, че е просто плашещо и аз си задавам въпроса, доколко Томас Ман самият е станал жертва на пропагандата на войната. Защото той през цялото време търси начини от негови позиции да оправдае войната. Докато завършека на романа е след 1919 година, 22-та година вече имаме един различен Томас Ман, поне на повърхността, ангажиран с Ваймарската република, пътуващ много из Германия с сказки, с речи и така нататък. Но войната, замислена бе 1912 като щастливия финал, като освобождаването на това общество от неговия застой, този финал, замислен, не е осъществен, тъй като самия автор се е променил. И понеже Биляна каза последни думи, едно последно изречение от романа, това е прозрението, до което Ханс Кастор достига, забележете, на сън, и после, връщайки се в уюта на трапезарията в санаториума, вече забравя. Но това е и тук в това издание е дадено в коси тълкуването на този сън, което също е в полусънно състояние. И той казва: о, така ясно съм сънувал и добре управлявал съня си, ще мисля за това. Ще бъда верен на смъртта в сърцето си, но ясно ще си спомням, че верността към смъртта и миналото е само злоба, мрачна поход и човеконенавистничество, ако тя определя нашето мислене и управляване. Човекът трябва заради добротата и любовта да не допуска смъртта да господства над мислите му.
Ето това е прозрението на Ханс Кастроп. То е предназначено за, за читателя, тъй като самия той не успява да се възползва от това си прозрение. Разбира се, в някакъв смисъл самият Томас Ман е един своеобразен Ханс Кастроп. Нали, поне той, когато завършва роман, изглежда склонен да вижда себе си по този начин, цялата наивност на този посредствен бюргер, защото политическите убеждения на, на Томас Ман тогава, когато той все още защитава войната, всъщност консервативни. Той нали, говори за това, че, че той защитава идеята за една култура на родното, вместо една цивилизация на, на без... Да, на немското, разбира се, родно, как иначе, но вместо цивилизация на космополитното, на безродното, на... Отново се връщаме, между другото, към тези неща, към, към нали, 20-те години в нашето съвремене. Да, разбира се, разбира се, той се променя, той се променя изключително, както и Ханс Кастроп е един в, в началото, после не е съвсем, не е съвсем същата, същия образ. А, разбира се, войната, това, което ме каза, че той, Томас Ман, разбира се, осъжда, критикува това безвремие, това време, на, в което буржуазията по този начин се някакси лине, бавно и, и чака това събитие, което ще този, този решаващ миг, нали, който ще обърне, ще счупи времето, историята и той така идеализира, романтизира по някакъв начин войната като такова събитие, след което, разбира се, променя своето отношение към войната, тъй като войната изличава действително този свят. Имаме един свят преди това и съвсем друго, което става след това. И аз съм много склонен да, да разглеждам този роман като едно от големите събития в литературата, които стоят на ръба между тези два свята, в който тези два свята се оглеждат. Онзи, който още не се е състоял, но който го има все пак вътре и с медицинската власт и предчувствията за това, което, което предстои. И онзи свят, който е стар и който си отишъл, който вече в някакъв смисъл си отишъл и е умрял. И много неща сега виждам, които се тематизират от автори, други автори и философи в същия този период около войната, включително това, което говорихме за смъртта, като начина по който Кастроп я вижда, да кажем, границата между научното и мистичното, които се срещат и в медицината, и в санаториума, и в този свят, там непрекъснато има една такава граничност и, и, и докосване между научно и мистично, което пък тематизира Лудвиг Витгенштайн по същото това време, между другото. И което тема очевидно, очевидно е занимавала Томас Ман. Сега, тези неща после си отиват и заради, разбира се, антибиотиците, светът се променя, но темата изглежда остава и тези места остават като някакъв проблем, който, тъй като ако трябва да кажем с две думи, както се казва, какъв е това основната тема, може би на романа, освен, че казваме времето, смъртта, все пак това е човешката ситуация, това, което се human condition, какво е човекът, в крайна сметка. Тази тема очевидно продължава и в съвременната литература, в романа, който предстои да излезе само след 3, може би, месеца, юли, на Олга Токарчук, Емпозион, където, сега ще видим, може би, един отказ от книгата, прочетена от самата Олга Токарчук, което ме много ме впечатли, когато съм го видя преди това, много ме впечатли с някакси все едно, като някаква вълшебна планина, много близко, много и в същото време е нещо друго. Така че, може би, видим. Още нещо преди да видим финално още един трейлър. Всъщност това начинание на издателство ICU наистина е многостепенно. Възкресяването на вълшебната планина е свързано с предстоящото издание на романа Емпозион на Олга Токарчук. Освен това ICU предвижда да издаде и
новия голям биографичен роман за Томас Ман, който е на Колън Тобин, автор на издателството. Романът се казва Вълшебникът и излиза миналата година на английски. Но всъщност трябва да кажем, че Вълшебната планина, която е всъщност и силно литературна книга и според мен в нея има и заигравки с Толстой, Достоевски, кой знае колко неща от немската литература, продължава да живее и буквално да инфилтрира новото писане всяко следващо десетилетие. И искам да използвам това, че имаме Георги Господинов под ръка в момента. Той иска да ни каже нещо за неговата Вълшебна планина или? Да, благодаря за този разговор. Ще кажа две думи, защото и за мен Вълшебната планина беше така на шкафчето ми, докато пише Време убежище. И това е естествено. Две-три години по-рано, при една среща с Олга Токарчук, тя още довършваше Инфузион и си говорихме за това. Аз казах, че в момента ми излиза един роман, който за времето, за това така-така, малко Вълшебната планина. И тя каза, и аз пък сега довършвам един роман, в който много се карам с Томас Ман, с тия мъжки там неща. И всъщност си дадох на сметка колко е важна тази книга за... В един момент всеки писател стига до там да поиска да поговори или да поспори с Вълшебната планина. Важна е по ред причини, за мен по едни причини, свързани с времето, за което говорихте, и паметта, и със смъртта, разбира се. Защото тази книга се развива в Швейцария. А Швейцария, освен мястото, където е изобретено времето, така да кажем, където Айнщайн, така, и където времето тече по особен начин, освен това и страната, в която пък са направили и пари от това да мерят времето. Тоест там времето е в различни посоки, там е и темата за евтаназията и така нататък. Когато бях в Цюрих, довършвайки романа си, посетих два гроба. Има два големи гроба на два автори, които си дали вече си големи книги 20-те години. Всъщност 20-те, наистина, както и вие казахте, 1920-те, които по някакъв начин, може би темите се повтарят 100 години по-късно, точно сега, и имаме същото голямо раздразнение. Една от любимите ми глави в романа, до голямото раздразнение в навечерието на войните. Едната книга е Джойс, Одисей на Джойс. Друга голяма книга не е свързана с това, но пак 20-те, разбира се, времето от Марсел Пруст, последните на изгубеното време. Там има два гроба, които посетих на Джойс и на Томас Ман. На Томас Ман е малко страни, на Килхерберг. Ако се лъжа, и стана дума преди малко. Гроба на Джойс е прекрасен, ако ви падне път, там той пуши една вечна цигара и е разгърнал една книга, към която в момента не гледа. Просто гледа страни, прочела нещо и мисли за това. Гроба на Томас Ман е съвсем различен. Там, разбира се, погледваме няколко от децата му, жена му, той е един прост камък с едни медоносни треви, цъфтящи медоносни треви, и беше пълен с пчели, с жужащи наоколо пчели. Точно това, което и Майя цитира на края, някакси отвъд смъртта, някакси все пак към живота, все пак към пчелите, все пак към... Там нещо непрекъснато се движи, там има рояк от теми, там се хващаш за всяка от теми. И това е, което искам да ви кажа. Благодаря. Благодарим. Още веднъж благодарна си към тримата участници. Сега последно си мислех, че начинът, по който Ренета представи биографията, самият Тодор Берберов произхожда от някакво семейство, което е инженерно-военно, а той е станал един от най-културните български преводачи. Така че и това за пореден път илюстрира този особен път на много хора и в българската литература. И сега мисля, че е време да видим финално клипа на романа Инфузион.
филм, в който ще видим версията на Олга Токарчук на Вълшебната планина и ще чуем нейния собствен глас. Odszedł od stołu z ulgą, nie mogąc przeciwstawić się nieprzyjemnemu uczuciu, że są oto tutaj w zamknięciu, że znaleźli się w Gerbersdorfie niczym oderwany od wielkiej armii oddział w oblężeniu. I choć nie było widać luf karabinów ani znaków obecności podstępnych wywiadowców, to Wojnicz czuł, że niechcący znalazł się na jakiejś wojnie. Między kim a kim? Tego zupełnie nie wiedział, bo przecież wszyscy tutaj wydawali się zajęci tym samym. Zmaganiami z chorobą, zbijaniem gorączki, wzmacnianiem ciała, dodawaniem otuchy, doprowadzaniem się do porządku po anarchistycznych rządach choroby. Stanęła mu jeszcze przed oczami oparta o biurko strzelba doktora Semperweisa, co przywołało obrazy z czasu, kiedy ojciec i stryj uczyli go strzelać. Polowali na bażanty, dziwne ptaki, które wyrywały się spod nóg i sterkotem startowały ciężko w górę. Ich niezdarność budziła złość. Chciało się pomyśleć, że same ponoszą winę za własną śmierć. Nie było trudno je ustrzelić. Stryjowi udawało się to często. Mieczyś jednak był dość oporny w tym sporcie. Celował zawsze centymetr w lewo. Drobne oszustwo. Bażanci dystans, jak to sobie nazwał. Ruch niezauważany. Ani przez stryja, ani przez ojca. Oni woleli go nazywać nieudatnym. Bażanci dystans był strategią oporu, podobnie jak milczenie, znikanie w odpowiednim momencie, usuwanie się z oczu. Niby bierze udział w narzuconej grze, a jednak jakoś jej umyka. Lekkie przesunięcie muszki, niezauważalne dla innych, niweczy całe przedstawienie. W Gerbersdorfie nie było cmentarza, o czym Wojnicz dowiedział się z niemałym zaskoczeniem. Tylu ludzi tutaj mieszkało i tylu ludzi tutaj umierało, a jednak ich śmierć przechodziła jakoś niezauważalnie i higienicznie, taktownie dostosowując się do rytmu życia miasteczka, jak gospodarna pani domu, która zawsze potrafi z wdziękiem pozbyć się wszelkich śmieci i odpadków. Powiedział mu to pan August, który spacerował po deptaku, wybijając bambusową laseczką. Widzi pan, prawda pisana przez duże T opiera się zawsze na groźbach obcięcia tego, co wystaje poza jej obrys. Żadnych frędzli, żadnych. Za prawdą kryje się przemoc. Tu nagle gwałtownie przerwał. Proszę pozostać przez chwilę bez ruchu, krzyknął. I zdjął z ramienia Wojnicza ogromnego zielonego owada, który wyglądał jak skrzyżowanie konika polnego z krawem, po czym położył go na dłoni i wyciągnął ją u młodzieńcowi, tak by ten mógł podziwiać w całej okazałości okaz, którego cudaczność budziła jednocześnie ciekawość i obrzydzenie. Zadowolony z siebie August wyjaśnił mu pokrótce, że Gerbersdorf jest najbardziej na północ wysuniętym miejscem w tej części Europy, gdzie pojawiają się modliszki, a to z racji ukształtowania terenu, temperatury i braku wiatru. Zaczął teraz rysować na piasku mapę Europy bambusową laseczką, za którą Wojnicz, prawdę mówiąc, nie podążał.
Proszę spojrzeć, jak długą drogę muszą pokonać te biedne stworzenia, aż z basenu Morza Śródziemnego. To stamtąd wszystko do nas przychodzi, mój drogi. Zarówno to, co piękne, jak i to, co brzydkie. Uśmiechnął się umownie. Idąc dalej, zobaczyli czterech pielęgniarzy niosących trumny z kurhauzu do kostnicy. Podłużnego, niskiego budynku obok sanatorium, który miał być prosektorium, ale który wyglądał raczej na kotłownię albo warsztat. August wytłumaczył wolniczowi, że najbliższy cmentarz jest w Friedlandzie i Langwaldersdorfie i tam wozi się ciała, żeby dokonać przyzwoitego pochówku. Gerbersdorf nigdy więc nie oglądało pogrzebu. Widok ten mógłby przecież obniżyć morale żołnierzy walczących o zdrowie swoich płuc. Tym samym Gerbersdorf jest miasteczkiem pogodnym i pełnym radości życia. Celebruje się tutaj właśnie życie, nie śmierć. My nie zwracamy uwagi na śmierć, prawda? Poufałym gestem dotknął ramienia wolnicza. Разговори, за да не ставаме прекалено дълги.